Здравейте хора, както знаете, аз съм Иван и днес ще ви покажа нещо. Тениски за мечтатели. Първия сайт, така че може да влезете в него. Ivana's Life, ето го, целия го показвам. Тук тениските, може да видите различните неща, може да разгледате ето тук. Ето, примерно, така въртите и взимате тениски, показвате ги, така въртите и намирате такива различни тениски. Хора, имам страна за вас. Да, показах се, много интересно. Да, болна съм от шарка, някой я нарича варицела, затова изглеждам като някаква грузотия. Но както и да е, имам изненада за вас. Който познае на колко години е приятелката ми Мия, той ще спечели безплатна тениска. Напишете долу в коментарите коя тениска искате. Влезте вътре в сайта и напишете името на тениската. Те си имат специални имена. Защото вярваме във вещици и дракони, защото вярваме във феи и дракони. И има такива различни работи, така че вие напишете какво искате. Защото аз ще ви пратя линк долу в описанието за онова видео за пранка. И отворете го вътре и само по трайността на гласа, защото аз не съм я показвала в това видео. И трябва да познаете на колко години е. Ако познаете, вие ще спечелите безплатната тениска, която желаете. Напишете на колко е години според вас, според видеото. Напишете коя тениска искате и така. Добре, чао от мен, не е нужда да ме гледате.